служебно съобщение. Говорих с Пламен Пасков. Той подготвя пълен качествен запис на видеото от петък. Ще го имаме, но ще струва време. По принцип, обработката на тези видеа, 3 часа, представете си, това е поне един ден работа. Някой се занимава, самия Пасков е зает. Така че ще стане по-бавно, така че на този етап възможността за директно излъчване и веднага да гледате видеята е това, което аз успях да ви осигуря. Това е, иначе Пасков като е готов, ще го качим като отделно видео, който иска да го гледа на високо качество. Това исках да съобщя. Също така бих искал да направя един коментар на срещата в петък. Мисля си, откакто тя се проведе, голяма ли малка ли беше, защото аз съм участвал в предишни политически такива събития и ми се струва, че 100 души никак не е малко. Да ви кажа, преди години участвах в кампанията на Яне Янев пред законност справедливост. Там съм присъствал на няколко предизборни такива събития и рядко се събираха 100 души. Само в София, евентуално един път успяхме да съберем над 100 души. И въпреки това, след това Яне Янев успя да влезе, така че за мен 100 души в Стара Загора са доста добър резултат. И това, разбира се, е логично с оглед на факта, че тази коалиция на предните избори е взела около 40 000 гласа, може би 50 дори. Тоест тя е в един не лош старт за изборите. Така че убеден съм, че можем да стигнем поне 80 000 на тези избори и с оглед на факта, че след това ще има още едни избори до края на тази година със сигурност, поне, може и 2 пъти да има, между другото, този хаос политически, който е така, че ние сме, реално тази коалиция е на път, може би до края на годината да влезе в парламента, така че като гласувате за нея, със сигурност гласовете не се губят, както става в други партии, които нямат никакъв шанс. Тези все пак са се доказали. Отново повтарям, 40 000 сигурни гласа има, а 120 000 трябват, за да прескочи 4%. Не е изключено. Като гледам това събитие, те на следващия ден са били Пасков и Съев във Варна и там също са събрали доста хора, така че тази коалиция е неизвестна, ама събира хора, което е някакъв вид социологическо проучване. Така че продължаваме напред и бих искал да ви запозная с новия си рекламен лозунг, който съм пуснал от вчера в интернет. Той звучи последния начин. Усмихнете се, разбира се, аз гледам на всичко с усмивка. Лозунга е следния: в левицата са милионери и милиардери, т.е. капиталисти. В десницата са ченгета, агенти на ДС, комсомолци и внуци на партизани. Ако считате това за нормално, гласувайте за някой от тях. Ако не, гласувайте за мен. Това е лозунга ми, който съм пуснал. Трябва да гледаме, разбира се, усмихнато на нещата. И наистина отстрани така иронично погледната, българската политика точно на това прилича. Точно на това прилича, на съвкупност от абсурди. Не може в основната лява партия БСП да е пълно с милионери и с милиардери, герговци, Кирил Добревци, Голдман Саксовци, нали, това да се нарича лява партия. А от другата страна, ако погледнете, най-върлите антикомунисти и русофоби, Христо Иванов, Лиляна Павлова, там Атанас Атанасов, всички те са или Атанас Атанасов е бил прокурор по време на възродителния процес, ако не знаете. Всички прокурори бяха членове на партията. Христо Иванов е наследник на активни борци. Кирил Петков също и така нататък. Така че ако да не говорим за ГЕРБ, какъв абсурд е. В ГЕРБ е пълно и с ченгета от Държавна сигурност, и с наследници на партизани. И това в момента Бойко се води най-русофобската и най-атлантическа партия и така нататък. Това. Ако всичко това ви изглежда нормално, разбира се, гласувайте за тях. Ако не ви изглежда съвсем нормално, гласувайте за нещо друго, но поглеждайки обективните факти, българската политика е пълен абсурд. Правилното е Христо Иванов и Бойко Борисов да бъдат в БСП, ченгета, милиционери, Държавна сигурност, а капиталистите, богаташите, милионерите, милиардерите да бъдат в десницата. Нали? Поне така е нормално да бъде.
Но да ви кажа, то в днешния капитализъм, то няма и значение кой къде е, защото всички са едно цяло. Всички са аватари, така поставени лица, пионки на капитализма. Това е истината. И между другото, един много интересен въпрос възникна в петък и ние го поставихме, защо ние сме единствената формация, която ползва думата капитализъм. И хората много добре харесаха тази логика. Значи, защо никоя друга партия не коментира капитализма? Защо десните не излязат и не кажат, ние сме за капитализъм, ние сме за това да има свръхбогати, да има свръхбедни, защото при капитализма и свръхбедните живеят добре. Защо не излязат да го кажат това? Дори десните не споменат думата капитализъм. Да не говорим за левите, чиято работа е да бъдат антикапиталисти, те също не го споменават. И ние сме единствените, които поставяме ясната дума капитализъм. Капитализма като основа на съвременното съществуване и от него проистичат всички и добри и лоши неща. И ако считате, че лошите са повече от добрите, за това е виновен капитализма. Ето това е. И аз очаквам да видя някоя друга партия, Има такъв народ, Възраждане, Величие, Пряка демокрация. Ето вижте, споменавам ги, правим безплатна реклама. Ето всички тия на Гешев партията, на Меч на Радостин Василев. Кой от тях ще спомене думата капитализъм? И да го коментира. Това е ключовият въпрос. Сега днес ще коментираме, разбира се, текущото ежедневие. Сега вчера стана нещо, за което аз бих карал хора в затвора и ще ви обясня защо. Защото хора трябва да влизат в затвора не когато стане нещо и има жертви, а когато стане малкият проблем, който евентуално при други условия може да доведе до жертви. Тоест, сега станало е срутване на магистрала Струма. Трябва да има хора в затвора, защото това е потенциално заплашващо хората. В момента се е разминало, защото не е имало коли. Но ако имаше коли, този бетон и тази пръст тук се е изсипала на платното. На платно, на което разрешената скорост е 140 км в час. Представете си човек, който кара с 140 км разрешена скорост, не нарушава никакъв правилник, да се забие в пръст и в цимент. И в момента се гледа с много лека ръка на случилото се, така с насмешка почти се гледа, но и няма да има никакви последствия. Най-много да има някой глобен, най-много да накарат фирмата тук, която го е правила този обект, да го ремонтира без пари. Това ще стане. Но истината е, аз и друг път съм го казал, наказания, и то не малки, трябва да има за дребните нарушения, когато няма жертви и няма сериозни щети, а не да чакаме да стане лошото. В България това чакаме. Чакаме някоя кола да блъсне човек, чакаме нещо да се случи, самолет да падне, чакаме сграда да рухне, нещо такова да има загинали и тогава почват някакви разследвания, да не говорим колко време траят и как няма наказани. Припомням, че преди 15 години падна една срутила се сграда, уби 2 млади момичета в центъра на София. Няма осъдени по този въпрос. Момичетата са си карали колата по законна улица, спрели са, защото е имало задръстване и отгоре сграда рухва и ги убива. 2 млади момичета, които днес можеше да са майки, може би на 4 българчета, които няма да се родят. Никой не беше осъден, бяха хванати връзки там на тази строителната фирма с Иван Костов, с Тоя Соня, потулиха ги и така нататък. Наказания, отново ще повторя, трябва да има, когато се случат дребните неща, които илюстрират големи опасности. А тук специално наказанията трябва да стигнат и много високо до Бойко Борисов и до неговите безумни строежи на магистрали, защото ето това са магистралите на Бойко Борисов. Това са. Знаете, при първите служебни правителства, когато имаше така настроение срещу Бойко Борисов, голямо народно негодование, се направиха някои разследвания и се оказа, че 1/3 от асфалта на магистралите липсва. А защо мислим, че не липсва и 1/3 от бетона тук? Защо мислим, че всичко е направено както трябва? Защо се хвърля вината върху някаква шахта за отводняване, при положение, че той целият скат е рухнал?
Значи, крадливите гербаджии, които построиха магистралите, ама магистралите са само на външен вид и почват веднага ремонт на ремонт, това се вижда основно в София, те са виновни за това и те трябва да отидат в затвора. Бойко Борисов като основен виновник, Томислав Дончев, строителната агенция и фирмите, които 40% от парите, които взимат за магистрали, директно са ги връщали на ГЕРБ. Ето оттам тръгва този проблем. И сега ние гледаме тук паднал склона, кикотим се, няма жертви и до края на седмицата ще пуснем движението. Значи не е така. Това е пълно безхаберие, пълна безотговорност, това е престъпление. И не говоря само за този случай. Като се движим по магистралите, ние знаем ли кога ще ни пропадне асфалт? Като минем по виадукт, тук надолу има мостове, виадукти, строени също от Бойко Борисов, те дали ще издържат, дали няма да се озовем в една 100-метрова пропаст? Като минавам по виадуктите на Байтошо, не ме е страх. Знам кой ги е строил. Ама по тия строежи тук не съм сигурен. Преди години една жена беше убита от паднала лампа в тунел на магистрала Хемус. Защото никой не ги е поддържал. В златните времена на Бойко, когато строяхме магистрали, не поддържали осветлението. Горе тя паднала върху колата и ударила жената. Разбирате ли за какво става дума? И сега, когато коментираме безспорно безумията на ППДБ, които се разбра, че са попълвали фалшиви документи, дори сега някой ще отиде в затвора, нека не забравяме, че ГЕРБ също имат огромни престъпления и ето това е едно от тях. И това престъпление се разпростира върху всички магистрали, които са построили. Това, уважаеми приятели, е капитализма. Капиталът трябва да присвои едни държавни пари, извършва ефимерно работата, чиновниците му подписват и си делят парите с капитала. Ето това е капитализма. И не може да бъде друг. Защото когато я има печалбата, когато има възможността да откраднеш милиони и милиарди, никакви чиновници, никакви прокурори, никой не може да те спре. И на Запад не ги спират. И в Италия наскоро падна един мост, строен от капиталисти. Това е истината. Между другото, една интересна новина от сутринта, която прочетох, не е свързана с България, но също илюстрира капитализма. В момента, опитвайки се да доставят оръжие на Украйна, западните сили изтискват откъде каквото могат, забележете, социалистическо оръжие. Сега са намерили някакви гаубици, които Садам Хюсеин е купил по време, когато е бил на власт, там и е водил Ирано-Иракската война. Става дума за няколко стотин гаубици, които англичаните и американците са задигнали, след като са окупирали Ирак, и сега ще ги доставят на Украйна. Тоест те ще ги откраднат от иракския народ. Все пак тези гаубици, Садам Хюсеин ги е купил, трябва да останат на Ирак, нали? Не да ги взимат окупаторите. Сега са ги взели от Ирак и ще ги доставят на Украйна. Защо? Какво стана с оръдията Цезар? Какво стана с американската тежка артилерия? Какво стана с всеки ракети, бомби и така нататък? Защо опряхме накрая до социалистическите оръдия? Да не говорим, че още нещо се случва. Там, между другото, някой друг ще яде бой скоро. Това може би ще е Казахстан. Той е продал самолети социалистически, руски и оръжие на американците да го доставят за Украйна. Казахстан е държава, която уж е в добри отношения с Русия, но май си търси боя. Защото така да забиваш нож гърба на руснаците. Но интересното е, че отново става дума за социалистически оръжия. Нещо в западните оръжия не се справят. Производство на капитализъм. А социалистическите се справят. Само казвам. По същия начин и магистралите, виадуктите, пътищата. При социализма също има проблеми. Там също се краде. Но много по-малко. Много по-малко се краде. Тук се краде в пъти, разбирате ли, от 1 милион, който давате за магистрала, 100 хиляди отиват за самата магистрала, за работниците. Всичко отива другото в посредници. Това е крадливия капитализъм. При социализма също има. Не казвам, че няма. Имаше номенклатура, имаше отговорни другари, имаше привилегировани и така нататък. Имаше, ама те взимат 10% от тая магистрала. 90% си отиват за магистралата. И привилегиите на социализма бяха, че някой може да си купи мотор от Корекома
някой партиен другар или да получи валута да ходи на екскурзия в чужбина. Това бяха привилегиите. А сега гледайте за какви милиони и милиарди става дума и затова за 30 години не мога да построим един язовир. Всъщност един сме построили, Цанков камък. Направиха ми забележка, а през социализма имаме 3000 язовира построени. На социализма е 45 години бил, нали? Забравяйте, вече са минали 34 години след него, що нямаме поне 2000 нови язовира построени. Дори до момента повечето ни магистрали са построени по времето на социализма. Дори до момента повечето магистрали, гордостта на Бойко, са построени по времето на Байтош. Това е истината. И когато се поставя въпроса капитализъм или социализъм, давам ви съвсем конкретни доказателства. Без да казвам, че социализма е идеален, че няма проблеми. Но като цяло социализма е на порядъци по-добър от капитализма. И сега бих искал да минем на още един проблем. Той е много по-дребен на фона на всичко това, но илюстрира глупостта, която е превзела държавата. Сега от години шофьорите в София виждат, че по един безумен начин се строят велоалеи в град, който изобщо не е предназначен за това, което просто не изгражда достатъчна инфраструктура за велосипеди, но драстично влошава инфраструктурата за всички останали. Режат се парчета от улици, стават те по-тесни, унищожават се места за паркиране, за да има някакво ограждение там за велоалея, която реално погледнато много малко хора ползват. И истината е, че София, централната част и тия вече построената, там велоалеи не могат да се изградат. Това трябва някой да излезе и да го каже и да спре с тази глупост да се изграждат велоалеи. Просто няма. Значи в центъра улиците са строени дори не за автомобили. Те са строени за файтони в идеалния център на София. Толонска е строена за файтони. Съответно, тези улици, те едва са приспособени за автомобили, сега остава да ги приспособим и за велоалеи. Но това се прави, защото психопатите са взели властта в София, и това още по времето на ГЕРБ, и в момента нищо не се е променило, дори се влошава, и в момента сега строим велоалеи, и сега в резултат на поредната глупост, свързана с велоалеи, ще бъдат унищожени 160 места за паркиране в самия център, където няма места за паркиране. И ще бъдат затворени няколко улици, които ще станат или само за автобуси, или само за велосипеди. Естествено, хората излизат да протестират. Прави се, защото им се унищожава средата за живот. Защо се унищожават 160 места за паркиране, които и без това са малко? И тези места, между другото, хората си ги плащат. За да паркираш пред собствения си дом в София, трябва да плащаш такса на общината, ако си в център. Плащат си ги, сега хем са си платили, за да може колата да паркира в центъра, хем няма да ги има местата, на които те да паркират. Разбирате ли за какъв грабеж става дума? И това за добрата маска да отворим места за велосипеди. Истината е, че места за велосипеди могат да се отварят в новите квартали. Аз съм 100% съгласен, когато се проектира новия квартал Манастирски ливади или там другите нови квартали, там има в подножието на Витоша до някои нови участъци на околовръстното се проектират. Когато се проектират новите квартали, те да се проектират по-широки улици и да има места за велосипеди. Но не проектирани за това и вече изградени улици да се приспособяват за велосипеди, това значи, че те се деприспособяват за всичко останало. Ето това никой не казва. Да, приспособяваме ги за велосипеди, но ги деприспособяваме за всичко останало. И понеже всичко останало не може да се спре, живота не може да спре, семейство не може да гледаш без кола, не може да гледаш малки деца без кола. Например. София очевидно са задръсти от автомобили. Но като им отнемаме местата, на които тия автомобили се намират, ситуацията е по-лоша, а не по-добра. И между другото, сега се готвят нови проблеми за София и за големите градове. Сега сме на път да унищожим Стара Загора, като и унищожим поминъка там с централите. Покрай тях ще фалира цялата икономика на Стара Загора, бъдете сигурни. Защото тези централи са гръбнак. И още 100 000 души ще се пренесат в София, в Пловдив, във Варна, в големите градове. Задръства в големите градове от хора, защото капиталистически унищожаваме икономиката навсякъде другаде.
То същото и в Лондон, в Париж, навсякъде всичко се случва в столицата, в Токио. Това показва глупостта на капитализма. Чисто пазарно нещата се събират в малък брой големи градове, което е глупо. Задръстваме столицата и почваме да отделяме места за велосипеди. Това е пълен абсурд. 2 милиона души, дори всички да минаме на велосипеди, улиците пак няма да стигнат. Така че правилното е не да се влошава това, което е изградено, а да се мисли за генерално развитие на държавата, да се мисли новите квартали как ще се изграждат, да се изнесе икономиката тези нови квартали. Там по посока към Кремиковци може да се построят стотици хиляди нови апартаменти, там да се заселят тези хора и без това земята отдолу отровена не става за земеделие. Между другото, в района на Кремиковци аз съм виждал земеделие. Това е част от глупостта на капитализма. Там съм виждал засети слънчоглед, пшеница и това после ще ни влезе в хляба. Тия земи около Кремиковци са отровени, за нищо не стават. Там могат да се изградят единствено жилищни квартали, да се построят блокове, да има дръвчета, това да има. Но там да се гледат земеделски култури е абсурдно. Но капитализма е това. Някой си е реституирал земята и сега почва да отглежда там слънчоглед. Нещо. Така че има достатъчно място за развитие в София. Като се качите на Витоша, погледнете Софийското поле, ще видите колко е голямо и няма нужда да се унищожава вече изграденото. На всичкото отгоре и то няма много велосипедисти в София. Нали? Те говорят, ние насърчаваме велосипедистите, ама истината е, че по тия велоалеи много рядко има велосипедисти. Тоест, лишаваме града от част от инфраструктурата му в очакване на някакви велосипедисти. Но то такива няма. И честно казвам, не знам за какво го правим. Аз бих премахнал всички велоалеи от центъра на София. Това е пълен абсурд. Център и без това е задръстен. Само влушаваме положението и така. И сега виждате, ето хората протестират. Да не говорим, че в София има един още по-голям абсурд. Да се бори проблема с паркирането чрез въвеждане на такси. Това не е борба с проблема с паркирането. Борба с проблема с паркирането е да се изградат паркинги. Аз съм давал идеи какво може да се направи. Имаме едни машини, които копаят метрото. Това е машина, която копае и след нея остава един циментов тунел. Не е нужно да се ползва само за метрото. Тази машина може да се пусне или да се купи втора, която да дълбае София отдолу и да изгражда не метростанции и линии, просто тунели да изгражда, в които да се паркира. Какво пречи? Защо може за метрото да стане? Представете си метрото, знаете колко е голям тунел вътре. Вътре просто да се паркират коли. Какъв е проблем? Цяла София може да се издълбая отдолу с тази машина и да се създадат места за паркиране. Не се прави. Вместо това, какво правим? Синя-зелена зона. Синята-зелената зона казват, въвеждаме такси, колите ще намалят. Ама колите не намаляват, защото излишни коли няма. Хората си държат собствените коли отпред. Тоест колите остават на същото място, просто общината прибира едни кинки. Това се получава. Това е престъпление. Защото ние за тия улици вече сме платили, нали? Плащаме данък сгради. Нали сме платили данъците си за изграждането на улиците? Защо ще плащаме втори път за паркиране на улиците, които ние сме платили? Не е правилно. Но е правилно да събираш едни пари от хората и демагогския лозунг. Ние и сега като с пари пак са пълни улиците, какво остава без пари? Това сте лъжци, сте мошеници сте. И винаги е било ясно, че колите ще останат там. И като ще е с пари или без пари, по-добре да е без пари. То не е без пари, ние сме си платили. Половината цена от бензина е данъци. Данък сгради, такса смет, всичко това плащаме. И ще го плащаме и още един път. Па накрая заграждат им паркинга, за който те са си платили като велоалея, вие паркирайте където намерите. 160 места за паркиране изчезват. Това са малоумниците, които управляват София в момента, същото е, което управляват и държавата. И хората са прави да протестират. Съвсем прави са и аз лично ги подкрепям. И от мен, ако зависи, аз ако съм кмет на София, ще отменя и синята и зелената зона. Защото тя е грабеж и терор над хората. Разбирам с синя и зелена зона да намалее броя автомобили, т.е. хората да почнат да си продават колите и да намалеят така колите. Но
Но те не могат да си ги продадат, защото автомобилът в днешно време е жизнена необходимост. И когато върху една жизнена необходимост ти наложиш данък, ти не решаваш проблема, а само събираш данък. Ето това се получава. И това е прек резултат от капитализма, от тъпаците, които капиталистите избутват напред, за да са им лесни пионки. Това също е друг проблем на капитализма. Капиталистите няма да избутат напред силни фигури, силни лидери, които могат да се замислят и да кажат: абе, сговни се много държавата, дай да направим нещо. Не, те избутват пионки, такива като Борис Бонев, като Васил Терзиев, като Бойко Борисов. Бойко Борисов е изключително тъп човек, между другото. Знаете, той добре говори, но е изключителен глупак. Делян Пеевски, това недоразумение, що казвам, че Делян Пеевски е глупак? Защото всички бизнеси, които открадна, ги разори. Няма друг такъв разрушител. Огромна власт получи и всички бизнеси, които захапа, ги разори. Няма други такива разсипници. На Черепа не си разсипа бизнесите. Домощиев не си разсипа бизнесите. Пеевски юнши. Защо? Защото Пеевски е глупак, когато избутват напред, чрез него да управляват капиталистите, за да не ги застрашава, да не се замисли, че може да направи нещо. Защото има и такива случаи. Понякога напред се изникват качествени хора и те променят нещата, включително срещу капитализма. В момента са избутани пълни идиоти напред и това е резултат. Политическата надстройка на капитализма винаги ще се състои от глупаци, за да могат да бъдат управлявани от реалната, от икономическата настройка. Това е истината. И наблюдаваме проблемите не само, които икономическата основа създава от алчност, но наблюдаваме и резултатите на глупостта. Ето това е, което виждаме в момента и в София. Ще повторя. Коалицията, чрез която ще участваме на изборите, ще се казва Ние гражданите. Чакаме да видим кой номер ще е. Ако считате, че можем да свършим нещо полезно, или че до момента в живота си сме свършили нещо полезно, ето аз съм написал няколко книги, ако считате, че това е нещо добро за обществото, подкрепете ни. Ако не, разбира се, не ни подкрепите. Всеки има право да избере всичко друго. По-важно от всичко обаче, разбира се, да не забравяме, е четенето на книги, защото чрез тях ставате по-умни, мислите сами и никой не може да ви излъже. Това, на което се крепи всяка лъжа и всяка диктатура, е невежеството. Политиците искат да бъдете невежи, за да не посягате и да не мислите, не посягате на властта им. Но когато четете книги, вие противодействате на този процес. Може да четете моите книги, може други, лоша книга няма, но четете, защото този, който няма да ви излъже, е тук вътре. Той е единственият, който няма да ви излъже. Аз може да ви излъжа, Добри може да ви излъже, Пасков може да ви излъже, Костя може да ви излъже, Бойко, Пеевски. Всеки може да ви излъже. Това вътре няма да ви излъже никога. А за да го развивате, четете книги.